И здравейте хора, добре дошли в новото видео. Днес ще играем малко Clash Royale. Да, знам, малко купи съм. Това ми е дека, който игра в момента. Имам и други, но за сега играя този. Мисля да направя една обикновена игра и после ще играем Skeleton Army Evo Draft. Така, да видим какво ще стане. Добре. Почваме. Ще чакаме да видим кой ще играе опонента. Добре. Явно ние ще играем нещо. Добре, той изигра. Не знам защо бяха тези стрели, но окей. Ще пуснем така един бомб тауър, за да може да контри и пекта, и найта. Добре, сега ще пуснем един хог райдер. Трябваше да е малко зад пред това, пред уизарда, но нищо. Така, ще пуснем и един гоблин барел на кулата. Дали ще я бутнем? Да, бутнахме я. Добре. Окей. Пеката е силна, затова ще пуснем една валкирия тук. После един инферн драгон. Малко се обезмисли, защото вече се свърши, но ще чакаме да се заредят трите мускетарки. Ще ги пуснем и тях. Така. Добре, пускаме ги. И така, хора, пишете в коментарите, ако имате идеи за видеа или някакви трикове или някой по-хубав дек, защото този главно не е от най-добрите. Добре, ще пуснем един бомб тауър. Тази пека, мини пека обаче не ми харесва. Че гръмне, добре гръмна. Пуснем един лайтинг. Намерих кога да го пусна. Гоблин барел. Ровно има стрели и ще ми контри. Не, няма. Добре. Ще пуснем един уизард. И един инферн драгон, за да може да унищожим този джайант. Това не ми хареса обаче. Бомб тауъра няма да хитне нищо. Хитна. Добре. Ще пуснем един гоблин барел отзад. Не, те стрели. Ще пуснем един инферн драгон и най-вероятно ще спечелим играта. Хог райдер. Да, спечелих. Не сме. Добре, вече спечелихме. И така, първа игра, първа победа. И ще преминем към следващата игра с Инферно. С еволюцията на Скарми Драфт, който е мода. Тук получаваме чест. Разбира се, една звезда. Какво имаме тук? Дали имам нещо ново? Да. Добре. И в баджовете. Не бе, това не трябваше да се показва. Тук ще апгрейднем. Други карти за апгрейдване. Мисля в обикновения ми дек, който в момента играя, да сложа арчерките. Добре, ще стартираме игра. Грейвярд или по-скоро ще използваме, взем това. Magic Archer. Барбариани или Мадрович, мисля, че това ще е по-добрата идея. Лайтинга задължително. Я видим той какви карти ни е дал. Супер.
Баре, ще му пожелаем късмет. Окей. Колко направим така? Да, ми е Scar ми Evolution, нали бе, ужас. Обри игрите трябва. Nightwitch, де. Извинявам се. Не, Mother Witch. Ужас, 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 ужас. Той ми е дал и зап супер, бе. Не да почваме, добре. Роста, моля се, направи нещо. Направи нещо. Не, късно е. Не започваме, добре, не започваме, добре. Ще пуснем един Magic Archer. Е така. Скарми. Да, перфектно, перфектно, просто перфектно. Може да му вземем колата. Не можем да му вземем колата. Добре, Nightwitch. Май трябваше да вземем барберените. Да, Nightwitch. Добре. Мислих си, че не е чак толкова добра. Моля, цара Роуз, не прави глупости. Не, бе, не прави глупости, ти казах, бе, не прави глупости. Не, това не е добре. Добре, имаме Skarmy Evolution. Skarmy еволюция. Еволюцията на Skarmy имаме. Да, то стана перфектно. Този електроджаянт не сме използвали, мисля да го пусна. И една Nightwitch ще сложим отзад. Той е Royal Ghost, ама това трябва да го контра и него. Зап? Не, няма да помогне запа. Това не е добре. Не е добре. Magic Archer. Това вече прекали. Загубихме. Нямаше. Загубихме. Добре, мисля да преминем към обикновеното с нашите декове. Трофи рода. И мисля вместо това, вместо Wizard да чайте, имаме апгрейд тук. Сложим арчерите. Тук имаме нещо. Да, малко coins. Добре, преминаваме към следващата игра. Нещо в шопа можем ли да си купим за тези коинове? Не, няма. Чакайте, какво е това? Окей. Да, няма какво да вземем, така че продължаваме. Какво да играем? Добре. Bomb Tower. И един Inferno Dragon. Не, така. Lighting. Перфектно. Не. Не Witch. Арчерите. Не, защо се разделиха? Валкирията тук ще я пуснем. Така. Перфектно. Ще пуснем и един Гоблин Баръл.
Ще трябва да го пуснем. Да, ще пуснем Hog Rider. Мисля да изчакам за трите мускетарки, но не, ще пуснем и арчерите отзад, освен дракона и Инферно драгона. Ще пуснем и един бомб тауър. Ей така, за разкош. Не, това не ми харесва, не ми е заредено. Добре, малко ще побият демидж, ама някакво направим. Бързо. Не, може да ми вземе колата. Не, няма. Ще пуснем един гоблин бара. Не, ще вземе. Няма да я вземе. Моля, какъв късмет. Какъв късмет. Yes, ние му взехме колата обаче. Ще пуснем един Hog Rider. А така, и арчерите. Инферно драгона. Една валкирия. Е така, за разкош. Ого, че ние мога да му вземем голямата кула, бе. Я. Арчери. Добре, той да взима тая. Я. Я какво видяхме ние. Моля се, един хит. Чакай, аз имам лайтинг. Да! Yes! Последната секунда успяхме. Добре, това беше малко на предната яра. Не успяхме. 3 звезди. Добре, ще изиграм още една игра и мисля видеото да приключва. Какво е това? Банер. Уоу, този банер между другото е як. Аз тези релорди, що не съм ги взел, бе? Дори не знаех, че съм печелил нещо. 3 звезди. Добре. 2 звезди. Що само глуд ми дава? Пак глуд ще ми даде. Или това са само честове за голта? Не. Добре. Какво печелим накрая? Book of Cards. Добре, ще направим още една игра. И това ще е за видеото. Ще пуснем един Hog Rider. Ще чакаме някъде на лайтинг, така. Бум. Нямаше много смисъл от него. Малко се прецакахме тук. Не започваме. Добре. Не сме се прецакали много. Ще изчакаме да видим какво ще изиграе той. Какво ще изиграем? Ще изиграе опонента и тогава ще видим ние какво ще играем. Може да пуснем някъде трите мускетарки. Ама не знам точно къде. Добре. Тук ще ги пуснем така. Ще му фърлим един гоблин барел. Да. Той пасаула. Ще му пуснем едни арчери. Май малко далеч ги пуснах. Да, отидоха към другата кола. Нищо. Май ще пуснем Инферно драгона, да. Ще пускаме Инферно драгона. Добре. То бомбър не ме притесня, така че просто ще го оставим. И той има Инферно драгон. Ужас. Това не е добре. Че той са оля, бе. Ще му фърлим един гоблин барел. Ще пуснем не мускетарките, арчерите. Вземи колата.
Това не е добре. Ще изчакаме да се заредят мускетарките. Таките мускетарки. И да му атакуваме кота, макар че и той ще ми атакува. Моята малко ужас. Това ще го загубим. Той е така ма наспами, той е лудия, че направо аз ще ми чупи колата. Ма и аз ме загубихме го. Направих тъпа грешка. Добре, ясно е, че ще му атакуваме главната кола първо. Ще пуснем един инферно драгане. Не. Съсипана. Не. Холдрайдера. Не, загубихме го. Загубен. Няма смисъл. Или? Не! Един хит ни трябваше. Завършихме с загуба малко тъжно. Но благодаря, че гледахте. Абонирайте се за канала, дайте лайк.